Вчера рано сутринта на вратата ми се чука, беше чукане си мрука, точно както чука кука, както пука търамбука в ушите ми запука, звука на сука букулка, който чука взе, че се оказа кука. Марш от тука бяха първите ми думи, като станах за слонката застанах и за паската се хванах. Разнъпчах си краката и се почетах по главата, докато на свинята ръката не спря да блъска по вратата. Дедата горката на страст в гащите и се почуди как да избяга. Се сочи надолу с главата, от всеки етаж не му приляга. И вместо при тревата си под кревата да се скрие, по-добре да отваря вратата и бързо куката да уби. Преврата нож да му забие, главата щуп да му пробие, трупа му да прикри, кръвта му писка да изпие. И след като ръчичките си хубаво измие, да се върне в кревата и през глава да се забие. Дългите горещи вечери направо ме разбиват, мислата ми кривит и всяка капка разум ми изпиват. И веднъж събудили се животинската ми злоба, съм готов да пратя всякото покопеле в гроба. Без да бърза много седнах и очите си притворих, сам със себе си поспорих, отново плана си повторих. След като се наговорих и на Господ се помолих, очил покори, вратата отворих и бързо куката закорих. На земята го съборих и започна да го ритам, без да питам, докато не влязох притам. Ритах го наляво, надясно, пред назад и отзад напред. Даже притам от ритите написах този стих пред от 5 без 5, да чак до 5 и 5. Ритах куката пребрата и се правех на поет. Аз съм болен, обаче от капиталите и ми съм доволен. Рита го пребрата, докато кръвта му се стичаше надолу по стъпалата. Той започна да ми се моли в краката ми да лапи. Отвътре обак си знае, че тръпто казва копеле ме мрази. Хвана го с краката и бързо го задвяко в коридора. Не исках някой да го види, да лапам пишки в затвора. И за сигурна опора се предпазил от затвора. Не разказах преживяването си дори и на своите хора. Движех се по плана, така че през стопанията прикрих. Взех квартала и бързо си до кръвта му стълбите пуших. После пак се върнах при него да пишем заедно този стих. И често казано чак тогава от себе си се отвратих, защото дори за миг не можах да си изпаля усмивката, докато разбивах за тъпото копеле, тъпата му тръпливката. Отрязах му пагона, отрязах му начивката, извадих му червата и ги разпънах на покривката. Изядох му значката и се върнах в кревата. Ха-ха-ха! Извънземните проекти, диджея, тъмните ритми, Енди Беда и неизвестен тук седи сега. Ха-ха-ха!